Здравейте, уважаеми приятели на Дерби Зона. Ето го поредния епизод. Знаете, че правим по два на седмица. Единия в посока Черно море, другия в посока Спартак Варна. Така че сега е ред на Черно море. И имаме един много специален гост, който няколко пъти сме ви срещали, но сега ще ви срещнем с него под малко по-различен ъгъл, защото той ще ни разходи из своята кариера до тук, докато стигна до Черно море. Сега дали ще завърши, разбира се, кариерата си в Черно море, той ще каже. Аз съм убеден, че той има така много приятни спомени, моменти, които би споделил и биха били интересни. Затова променихме така формата на Дерби Зона, още веднъж да кажа, ако се чудите защо не говорим за предстоящ матч, защото тези епизоди трябва да се гледат с години. В смисъл, тези момчета дават толкова много, кой за Спартак, кой за Черно море в случая като него, така че трябва да знаете кой е той, откъде е тръгнал и къде ще завърши своята кариера. Нетко Петров е до мен, аз съм Добър Атанасов и Нетко пак ще го представи за пореден път. Къде ще завърши кариерата и той самия не знае, може и да му е рано, всъщност, може да играе още няколко години според мен. Ами за него най-важните неща са три. Първото е чужденецът с най-много мачове за Черно море. Второ, един от сребърните и бронзовите момчета на Черно море. И трето, един от играчите с най-голяма заслуга за тези исторически две отличия. За мен и за Добри винаги е било удоволствие той да ни гостува в нашото студио, така че за пореден път казвам добре дошъл на Владко Дробаров. Благодаря на поканата и винаги удоволствие с вас да съм в студиото. Владко, как мога да говориш толкова добре, човек? Да те почна аз от тук. И български. Много добре, да, на български страшно добре се изразяваш, интелигентно момче си, тече ти мисълта. Някой сигурно би си казал, тези тук тримата репетират епизод и така всичко гладко тече, нали? Смисъл, че си го репетирал и пред огледалото. Какво Не съм се... да почна аз от тук? Какво си завършил тия, човек? Аз гимназия само. Бех записал в университет, но нямаше шанс как да продължа. Защото... Футбол е причината за това? Да, футбол е причината, защото от много малък почнах да летя по държавите. Да. И мога да кажа, че някой път, като отида в някоя държава, се налага, примерно в Мексико се наложи да науча испански, английски вече си го бех знаел отпреди, български го научих много бързо, защото е много близък с нашия език, така че нямам проблем с езика. А в Индия какво правиш? Играх в футбол. Добре, сега откъде да почнем? Как се да пали по футбола? Кажи, кога да почна за първи път да риташ топка, откъде тръгна ти? От малък, цял живот. Не знам, не помня колко малък, но със сигурност, като си спомня от 3 годишен, 4 годишен, винаги съм бил с топката. Не е имало ни телефони, ни компютъри, такви неща. Целият живот ми бил вън на улицата, играли сме топка отвън. От тогава съм се запалил, въпреки това 2 години бех на карате. От 4 до 6 години. Значи ловджия е минал тук, където с нея минало се от Черно море. 2 години бех на карате, след това от 6-та година вече започнах с футбола. Да, Нетко, ти са мъчни. Не искам първо да го поздравя, че знае български език, тъй като по този начин той показва уважение към нашата страна. Много чужденци играят в България, особено в последните години, но много от тях не знаят така добре български, както той. Нормално да знаят български. Знаят само здравей, добър ден, довиждане и някои нелицеприятни думи. Друго си е. Уважава държавата. Друго е, защото примерно бразилец не може да научи толкова добре да говори. Може, със сигурност, но и при мен. Аз съм почти 5 години в България, така че... Ами исках добре да го питам, понеже разбрах, че юноша на Вардар Скопие, ако не се лъжа, или възпитаник на детско-юношеската школа. Как стана така, че не можа да пробиеш обаче в първия тим на най-популярния според мен клуб, ако не бъркам, в Македония? Да, най-популярния и с най-вече титули в Македония е Вардар. Вардар е клуб, който има по принцип в историята, откато аз знам за себе си, винаги е имал проблеми финансови. Като бех аз беше колапс, нищо нямаше. Говоря като влизнах в първи отбор на Вардар, но аз там бех 8 години в юношите и пробих в първи отбор
да влезна поне, да ходя по лагери и турнири с първи отбор, но никога нямах шанс да почна да играя професионален футбол във Вардар. На 16 години влизам в първи отбор, отивам на подготовка с отбора и от тогава реших, че трябва да променя нещо, да променя отбора. Въпреки това, че съм юноша на отбора и ми беше голяма чест да влезна вътре, да поиграя поне един матч, но не стана и трябваше да намирам своя път в друг отбор. Ти иначе хубаво тръгна към футбола. Ген ли е това? Твоите родители занимавали ли се с спорт? Как се случи? Да, баща ми се занимава с спорт. Той е бил вратар, но не професионално. До някъде до 20-та година от живота, след това решил да ходи в университета. И така, той има голяма заслуга в моята кариера, защото да не беше той цялата моя фамилия, но въпреки всичко баща ми, аз нямаше да съм това, което съм постигнал до ден днешен. Интересни неща, баща му избира ученето, а Владко избира футбола. Щом баща му отива в университета, пък Владко остава на терена и не отива. Значи, в университет. тук е гената. разминаване. За това така, Владко и си интелигентно момче. Да, баща ми е най-големия виновник за всичко. Добре, разкажи сега накратко как се разви кариерата ти докато дойдеш в Черно море и тук там ако има така интересни неща, които са се случвали, било то в Индия, аз съм убеден, че има много любопитни неща, които можеш да кажеш, било то в Мексико, давай. Има всичко. Като казах преди, от Вардар, напускам във Вардар на 16 години, вече 17, подписвам за футболен клуб Скопие, които се състезават по това време в А група. И ако кажа сега, това е преди колко години? 16 години някъде. Тогава в А група Македония беше, влизнеш и да играеш, брутално беше. Просто играчите не бяха като сега. Малко беше по-файтърски. Подписах в Скопие, трябваше да изчакам 4 мача, защото бях много малък, нямах професионални мачове никога. Контузи се за нещастие за човека, щастие мое, контузи се централният защитник, който беше тогава по-възрастен, 33-4 години, и тогава ми даваха шанс, който тогава си го взех шанса и си играх целия сезон пълен. След това преминавам в Напредок от Кичево, също А група, който ме взима селекционера до 19 години, на Македония селекционера в футбол, и ме взима с него, който беше и селекционер и треньор в този отбор, в друг град. Отивам там нормално да се развивам като и всеко младо момче, също играм цялата година пълно и след това отивам в Тетекс Тетово, отбор, който беше доста стабилен тогава в А група. В Тетекс Тетово играя също целия сезон, който има и купата тук я спечелихме на Дуспи. Вкарах Дуспа също, играхме на Дуспи, вкарах Дуспа и така този момент ми е останал така като хубав, защото нели, като си спечелил нещо, можеш да говориш за това целият твой живот, защото имаш и купа. Приключваме с това и идва Мексико. Така. Как стана това Мексико? Мексико, аз не знам как стана, просто винаги си казвам на себе си, каквото говориш, това ти се случва. Бех говорил доста време, искам да излезна в чужбина, където и да е. Да. И това верно беше където и да е, на края на света. И как дойде тази възможност? Откъде? Това с агент. Един сърбин агент ме свърза, имаше още едно момче с мене. Двамата като в пакет отидохме там. И мога да кажа, че бехме във втората лига на Мексико, аз бех там на 20 години. Отбора кой беше? Мурсиелаго се казваше отбора, след това го промени името. Втора лига, която е много, много здрава и трудна лига за игране. Мексико е една страна, която произвежда много силни футболисти. Първата и втората лига мога да кажа, че са много, много силни. Първата лига е топ. Няма много футболисти мексиканци, дето отиват в други държави да играят, защото вкъщи им
и супер и финансово и добър футбол се играе. Успя ли там да се аклиматизираш към местните условия? Беше много трудно, честно да казвам, защото ми беше първи път да излезна от държавата като футболист, да живея. Беше трудно един месец някъде с климата, защото там и декември е 35 градуса, дето бех аз. Града се казва Кулиакан, един от най-опасните градове за живот. Марко. И Владко, Да. Трафици гледаш ли филми? Да. Изобщо не знаех къде отивам, в какъв град, какъв отбор, нищо не знаех, само знаех, че раничката и отиваш. Това беше всичко, който за начало, това не съм го мислил, нали, къде отивам, просто отивам за футбол. И мога да кажа, че ми е един от най-хубавите периоди в живота, защото Мексико е прекрасна земя за живот. Да, има и лоши страни, но просто ти си във футбола и не ги виждаш много те, само ги чуваш. Да. И после? После връщам се обратно в Македония, също в Тетекс, които стигаме на финала за купата, който ние загубихме в екстра тайм. Да. Загубихме купата и след това решавам да отидам в Армения. В Армения оставам 2 години, което първата година печелим също купата. Мога да кажа за Армения, че нали си говорихме с Нетко, че почти всичките отбори си имат свои бази, имат прекрасни условия за развитие. Нали, като кажем Армения, такава страна, да има такви условия, просто нали, не верваш, но е така. Там видях всичко, Ереван е прекрасен град. Лигата не е чак на толкова високо ниво, но ако имаш хубав отбор, можеш лесно да стигнеш до европейските турнири. Също там излезнахме европейски турнири, играхме с Омония. Приключвам 2 години в Армения, след това отивам на Кипър, в Арис Лимасол. Мога да кажа, че там също би останал да живея в Кипър. Прекрасна държава, също футбол е на високо ниво. Оставам 1 година в Кипър. След това, след Кипър, приключихме много рано, някъде към април. Върнах се в Скопие и ми стигна обаждане от един агент от Белгия и иска да ме пита дали искам да ходя в Арабия. Арабия тогава не беше като сега, много по-различно. Сега футбола в Арабия е много по-различен и нали, привличат много голями звезди, много повече пари и всичко. Но за мен това беше много хубав шанс за финансово естество и реших да ходя там. Подписах от април до юни с плюс 1 година да остана в Охуд Медина, отбора. Минава 2 месеци и аз бех в тотален шок, просто не че имам нещо против, но моето тяло и мозъка не беха за там. Просто като да бях на друг свят. И кое не ти хареса там? Кое не ти беше? Температура и влажност. Просто хората живеят различен живот от тук. Там живеят от 9 вечерта до 6 сутринта. Се яде, молят се и лягат да спят до 3, до 4, до 5 на обяд. След обяд. 2 месеца, това ми беше максимума. Имах възможност да се върна там, но бех отказал. Въпреки финансовото условия, реших да не остана там. Много трудно, много ми беше прекалено трудно, защото вече имаш опит да идеш по други страни, но така ми дойде като шок. Разкажи за Индия. Там е много любопитно какво се случва. След Арабия се връщам пак в Македония, в А група, в Беласица. Гьоко Хаджиевски ми беше също треньор там. Вие се чувате? Да. Сега се чувате, не? Не. Рядко, но аз
много го респектирам този човек, защото този човек направил много големи неща за футбола и в Македония и нели си направил много голяма кариера и той бил на много Добре, не всичките се излезе някъде пите нещо заедно тук във Варна. Толкова. Още не. Ама се пече се. Пече се, един ден ще стане. Открито ще го направите. След това, след Беласица, отивам за Индия, подписвам за един сезон. В Индия не очаквах да срещна това, което срещнах. Бербато беше миналото. Да, вече беше заминал. Беше заминал. Говореше ли се на него там? Да, говореше се още. Се говореше за още имена. Там беше и Анелка, и Дел Пиеро, и много футболисти известни, които минаха. Много интересна бизнес лига направо бяха направили там. Бизнес лига, да, точно, но условията бяха и организацията на на цялата лига бяха феноменални. Сега тук само да отворим една скоба. Що имам предчувствието, че ти си човека, който помогна на Матко Рюрата там? За Индия не. Да. Не съм по... Ама поне най-малкото, аз като съм говорил така с него, той ми е казал, че си му споделя много неща. Да, той ме питаше много за Индия, казах му откровено всичко, което аз преживях там и просто той вика отивам. Но не съм аз, който съм му помогнал. И как свикна там в тази индийската кухня? Аз като бях там, ние живяхме целият отбор в хотел, в Мериот хотел, 5-звезден хотел, имаш всичко, и треньори, и физиотерапевти, и доктори, всичките бяхме в хотел. Свикваш, просто имаш и други неща, не е само индийската кухня, имаш много неща да избираш, каквото искаш да ядеш, това не е проблем, но и да имат само индийско не е чак толкова трудно, защото храната им е хубава. Да. Малко люти, но не е добре. Ти защото си минал през Мексико. Да. Мексико, също. Колко люто да ти е? И след Индия ли свършва този горбет по континентите и идваш по-наблизо до Македония или бъркам? Не, след Индия вече подписвам в Черно море. Това говоря, по-близко до Македония. Да, по-близко до Македония. Се континенти колко? 3-4. Да. И мръдна от Черно море и пак се върна. Какво те дърпа тук, човек? Просто не знам, тук се усещаме с моята фамилия най-хубаво и моментите в съблекалната не се забравят и затова се върнах. Не мога да забравя, въпреки че първия ми престой нямахме такви успехи като втория ми престой, но въпреки това сърцето ме дърпаше да се върна във Варна и в Черно море. Така направихме тук с моята фамилия, направихме приятелства и хубави моменти и просто беше от Бог казано, връщай се. Втория път, верно ли, че за няколко секунди просто е станала работа? Да. Едно обаждане на треньора? Бързо беше всичко. В Сараево, като заминах от Черно море, първия ми престой и подписах в Сараево, който не мога да го запомня за хубав, защото получих 2 травми още от началото на сезона. Като преди да заминем на подготовка, когато се контузих на коляното, върнах се една седмица преди да почнем първенство и глезена. Замина и много труден период минах в Сараево, защото трябваше да играя 4 месеци с инжекции, обезболяващи и такви неща, които реших да не продължа там. И като ми се обади старшия треньор Илиян Илиев, веднага казах, че се върна. А в главата ти, понеже казваш, какво си кажеш, това става, какво си пожелаеш. Точно. Ти вярваш ли, че можеш такива успехи да постигнеш с Черно, защото в крайна сметка и ти се записа така в златните страници на историята на клуба, съвременна така, разбира се, с медали? Винаги преди да започнеш с първенството, винаги си имаш на ум, че можеш да направиш нещо повече. Първият ми престой, стигнахме до бараж, ако не се лъжа, с Арда, до там бехме, до баража за европейски турнири, но като се върнах и с момчетата, още преди да започнем, си казахме тази година ще е наша и верно стана така, си поставихме цели, ако дано да сме първи, но ако не поне втори. И
Втората година стигнахме и до полуфиналите на купата, които не успяхме. И това ни беше същото целта да стигнем до финала и да го спечелим, но не успяхме. Но верно си поставихме цели и зацъртаните цели ги постигнахме. Да. Аз лично съм гледал много силни тандеми в центъра на защита на Черно море от години, може би от 80-те години натам, но моето лично, може би и скромно мнение е, че вие с Живко Атанасов сте най-успешният тандем в историята и това го показват резултатите. Когато има резултати, е излишно да спорим и коментираме. Кажи ми каква е рецептата за вашето добро взаимодействие на терена. Сякаш се разбирате без очи, казал на жаргон. Да, с Живко вече играем 5 години двамата. Да, някои ще кажат, защото повече време играем двамата заедно, но не имаме, за да сме добри ние двама, заслужен е целият отбор. Като имаш добри бекове, като Цецо Панов, като Виктор Попов, като имаш добри вратари, като Пламен Илиев, като Дилгеров, след това всичко е си, дето казваме, си ходи под вода. И нормално и бачкане, много тренировки, слушаме старшия треньор Илиян Илиев какво ни казва, ни изпълняваме и се получават нещата. Между другото, не случайно, ви си добър тандем, не случайно след тебе другата седмица само ти кажа, че Живката на свитка ще си. Така ли? Да го знаеш това нещо. Добре. Добре, казва, че така сте си пожелали да тръгнете добре, да гоните първото място, ако не стане първото, какво стане, но да играете в евротурнините, вземете медали, случва се. Сега това ви е нагласата, бе, човек. Много хора ви отписват за този сезон. Лично вие как усещате? Конкуренцията, ще може да се преборите, тая пуста четворка ще я разбиете ли, ще влезете ли вътре в нея? Това ги вълнува феновете. Те са още в нея. Да, още сме вътре. Да. Говорим в края. Винаги се не отписвали. И като станахме втори, като станахме трети, аз като си спомня, като станахме втори, много малко се пишеше за Черно море. Какво правим? Нищо никъде не се пишеше, въпреки че направихме история, но няма значение. Да, имаме цел да сме вътре, гоним я, работим, какво ще се случи накрая, ще видим. Дали сме изпълнили целите или не, описват не, но това е добре за нас, мога да кажа. 1+. Добре, Нетко? Сещам се добре, че предният гост беше Димо Кръстев от Спартак, той също е централен защитник, сега ти си централен защитник. Добре каза, че след няколко дни нов централен защитник. Знаеш ли защо каним толкова често защитници? Защото в футбола нападението взима победи, но защитата печели трофеи. Точно. И затова имаме слава към защитници. Това къде го чете? Да знаеш. Да, бе, Владко, в този смисъл, не би ли е гадно на вас защитниците, че все акцента се слага върху нападателите? Всички говорим, да, комплексна игра, отборна игра. Ето правите чест на тебе, ти кажеш, че ние играем добре с Живко, защото бековете са добри, вратарите са добри, опорните халфове са добри. Обаче накрая, колко пъти ми кажи, имал MVP, централен защитник, ако не е вкарал гол? Това не ви ли дразни вас, човек? Не. Вие трябва някъде под светлината на прожекторите, в крайна сметка опазвате вратата суха, давате своя дан и накрая каймака го убират все тези, са набутали головете. Аз много се дразня от това нещо и когато се даде така възможност на феновете на футбола да гласуват и те отиват все в тази посока. Кой е вкарал, кой е дал асистенцията, вие къде оставате в цялата? Ама допълни въпроса. Той може да играе 90-85 минути на ниво, изпуска централния нападател, той бележи победния гол и край. И си черна овца. Какво правиш, Владко? Как? Защо? Централен защитник е много отговорна позиция, но аз лични награди никога не съм гледал. Гледал съм отбора да е добре, да вървим напред, кой е вкарал, как е вкарал, изобщо който иска да взима наградите. Ако се наложи да взема, благодаря, но въпреки всичко слагам отбора преди личните награди. Ти добре знаеш, че Владко, освен че е защитник и не му е работа да вкарва голови, го прави и е вкарал едни от най-ценните голови за Черно море последните 2-3 сезона, които са донесли много така запомнящи се точки, не само точки в борбата за изпълнение на целите. В този контекст на мисли, кои са ти най-ценните попадения, въпреки че не са чак толкова много, но поне 2-3 имаш? Всичките ми са ценните. И като съм карал за 4-0, и за 1-1, и за 2-1, но така
А за 3 на 2? За 3 на 2 не знам дали Едно имам дерби за... на Варна. То беше за 2 на 1. Не, за 3 на 1. За 3 на 1 беше. Така че те фанаха на къс пасия. 3 на 1 и накрая едно момче дали беше от Украина ни вкара за 3 на 2. Накрая Говори за Баланюк. Да. Ама аз карах за 3 на 1. Ама матча е 3 на 2. 3 на 2 е. Аз говоря, крайния резултат. Добре си. Искаш да кажеш, че е решил матча с третия. Той гол е верно по така... Мога да го тръгна малко настрани, защото е специален и е на дербито, но още един специален ми е с ЦСК на армията. Изравнител не за точка. Да, защото мисля, че той е дали не се лажа, али последния матч на ЦСК на армията. Кажи две изречения за този испанец. Що за птица е като характер? Видяхме го, между другото, направи така доста интересно, приятно впечатление. Хорхе Падия. Да. Говоря за единственото ново попълнение. Има качества, просто нели за всеки нов футболист трябва време, но той от няколко дни е тук и също показа много хубави неща. Много не е показа, много се връща назад. Дефанзивен план много работи, който ме направи на мен впечатление, пък че Илиан Илиев много изисква това от офанзивните футболисти. Според мен испанец няма лош футболист, така че мисля, че е добро попълнение и да е жив и здрав и само да ни помага. А така като характер? Отлично момче. Добре, приятно е да чуя. Едно падение обаче на място. Попълнение имам предвид. Да. Падението, то предстои да дойде. Дано да е много повече попадение да печели. Дано. С тези футболисти, които, защото ти си от доста време, така с два периода, те, които си тръгнаха вече от Черно море, няма значение дали са били чужденци или българи, с кои беше така най-близък? Кой ти липсва най-много? Като така да сте приятели, да ти е приятно. Всичките липсват. Да почнем от Дилгеров до Димов, до Иса, Наско Илиев, Родриго, Куриор, Леандро, Пабло. Разбираш, че това ще кажа, сметай какво нещо. Илиан Илиев младши, много се. Той Куриор сигурно ти е обиден, че го мина в класацията по мачове. Не може да е обиден, той остава за голмайстор. Звънява ли ти, че го мина? Не сме писали, ама... Главата му вече на друго място. Кой е най-големия матъпче в Черно време, кажи човек? След такива неща да изкараш любопитни, дето и аз не ги знам, честно ти казвам. От сега, в момента, не знам, но отпреди Наско Илиев беше, той е номер едно. Не мога да заменя с никой. Така, от младите, които ти правят така приятно впечатление, млади, дори и Бехан ще го вкарам вътре. Кой е най-голямото перде? Смисъл? Ами перде смисъл да е непокист и така този преход от втория отбор към първия е така да го вземем от раз. Точно, Берг Бейхан. Бах си убеден, че кажете. Кога ще го не вижте него да дойде такова дерби? Пробвай го. Аз ще го пробвам, а ти ще помогнеш ли? Защо да не? Владко, кажи ми за Ертан Томпак, той не игра 6 месеца в футбол. Как го намираш? Той за мен безспорни качества, до сега трябваше да е най-добрият десен бек в България. Да не излиза от националния отбор. Отличен бек. Как го намираш след връщането в Черно море? Мисля, че още не е на това ниво, което... Физически или игрово? Игрово може много повече може. Не играл 6 месеца и това се отразява. Но вече мисля, че с како изигра на дербито, шапка му свалям. Просто пазеше един от най-добрите им футболисти, ако не и най-добрия Шанде. Изигра перфектен матч. И мисля, че от пръв матч дерби ще тръгне нагоре само. Така някои интересни звезди, с които през цялата си кариера си се срещал, било то на футболния терен, било то извън, така да споделиш някое друго име, къде ти е направило впечатление? Известно име, играл съм срещу Трештеген, срещу Рудигер. Мадрид, който е Рудигер. Да, Рудигер. Други, Асамоа Гиян също. Играл съм с Огбече, Бартоломео Огбече в един и същ отбор. Той е най-млад юноша на Пари Сен-Жермен, дето е вкарал гол професионален за Пари Сен-Жермен. Супер, много готино ми звучи това. Нетко ти, ако имаш още някакъв въпрос, после да минем към
разписването на тефтера и автограф върху топката. Абе има, то много е рано може би да отговаря. Би ли продължил в Черноморе след юли? След края на сезона, Ми живот и здраве. Питам Да изкараме този период сега. зависи Живи и от теб. здрави. Да, защо да не. Понеже знам, че му изтичат ангажиментите към клуба. Да. И за това го питам. Независимо как се класира Черноморе тази година. Живот и здраве, ще видим Доколкото времето. знам, се устроил, тук има жилище във Варна. Да. Така че той е вече свързан с Оставаш. Варна. Виж, оставаш. Я кажа две изречения за бразилеца отзад, където така и той си намира своето място. Кой е? Бандаро, говоря. Бандаро. В защитния вал. Той е младо момче, помагаш ли му, той пък що да характер е, вижда се, че има наистина качество в него. Смяташ ли, че въпрос на време да разкрие потенциал, защото знаем, като дойде тук бразилец, 6-7 месеца не са достатъчно много често и мисля, че един Родриго беше така, достатъчно показателно. Да. Всичките бразилци, които идват и Матеус Машал, 6 месеци му беха колебливи, като се върна, бум. То сега Судогорец пък направо закъса. Аз говоря за Черно море, нели той? Това въпрос е на какъв тренер попаднеш, какви шансове ще ти даде, как ще ти намери потенциала, къде ще те сложи точно. Това са много важни. Бандаро е много хубаво Значи момче. Бандаро е ударението. Ние Бандаро го наричам. Бандаро. Добре. Няма Да. значение. Много хубаво момче, тихичък и напредва. Много напредва, много ми харесва как играе. Той е сляв крак. С ляв крак, да, може да играе и централен, може да играе ляв бек, но мисля, че е един от футболистите, от централните футболисти, които има най-добра техника. Със сигурност. И може много да напредва и да постигне много големи неща, ако работи, естествено. Така както говориш, значи не трябва да се спокоен нито ти, нито Цецо Панов, нито Дани Мартин. Винаги е хубаво да има конкуренция, винаги е хубаво, защото ако няма конкуренция, няма да играеш силно. Това е със сигурност го казвам. Добре, сега ще помоля да се разпишеш върху топката, където намериш. Добре. И естествено след това да напишеш тук едно пожелание в тефтера. Ти ще бъдеш поредния тази година. Къде е Васко? Тук до Васко. Където намериш място, я до някой Васко, футболист на Васко. Ман Сити, може би до някой футболист на Спартак Варна се разпишеш, знам ли? Може да Не, той видя номера на Васко и за това. 7-1. По-малък подпис. Така. И ми скромен си, скромно го даваш и трябва да напишеш някакво пожелание за дерби зона. Ти между другото си човека, който заедно с Дани Димов най-често така си или си гостувал, или сме правили интервюта с теб. И винаги така съм, вижте, забележете, че С лявата. пише с лявата ръка. Първият, който пише автограф за предаването с лева ръка. Ще се радвам нещо и на македонски да напишеш. След което разбира се да го прочетеш. Можеш същата мисъл, която е на български, на македонски да се напише. То ще звучи по един и същи начин. Както направи Димо Кръстев и на италиански. Пожелавам ви да сте здрави и живи, да продължите в същия дух, да радвате хората и да сте благословени. Много ти благодарим за това, че гостува в поредния епизод на Дерби Зона. Гост ни беше това готино момче, централният защитник Владко Друбаров, на когото двамата с Нетко му пожелаваме да завърши кариерата си тук. Що пък да не остане? Но не е казано кога. Да, не е казано кога, но що пък и да не остане да живееш в нашия град. Благодаря. Нали ти казах, че има жилище. Той е свързан вече с Варна. Така, Владко Друбаров ни беше гост. Благодаря ви, че бяхте с нас.